Хора от публиката там, дет, нали, аз скачам в публиката, те стоят там в тази публика, виж. Аз като такова ми скачам в публиката, те оттам идват да ни говорят как трябва един вид да се живее тук, дет няма нищо, виж. Слушайте в публика. Къде сте? Чай си за такова, аз съм замъглил камерата ми, тук да може. Те още по-добре. Те, от оня сега ден. Те може да някъде. Що не? Скиори, биори. Може да си направите банка сега, ти пак и нищо не прави там. Не. И кубръчи, може и ти. Някаква банка може да си направите. Паднал ми перед, някаква курва ще дойде да ми го закачи. Не, ти си сам.